В късните следобедни часове на 1 декември 2017 година под ръководството на Софийска градска прокуратура бяха задържани двама служители на Териториалната дирекция на Националната агенция по приходите София, непосредствено след като бяха получили подкуп в размер на 2000 лева. Сигнала за неправомерните им действия е постъпил по-рано същия ден в сектор противодействие на корупцията в администрацията към отдел икономически на Националната полиция. В резултат на незабавни оперативни мероприятия от страна на полицейските служители, сигнала беше докладван в Софийска градска прокуратура и същия ден е образувано досъдебно производство. Проведени са редица процесуално-следствени действия, експлоатирани са специални разузнавателни средства, в резултат на което след края на работния ден се е пристъпило към задържане на лицата, това непосредствено след като са получили от собственик на автосервис поисканата от тях сума. До настоящия момент доказателствата сочат, че двамата служители на териториалната дирекция са във връзка с извършвана от тях проверка на търговски обект автосервис, са поискали от собственика на автосервиза значителна сума, за да не изготвят акт за установяване на административно нарушение. В хода на преговорите собственика на автосервиза е обяснил, че не може да събере по-голяма сума от 2000 лева. Постигнато е съгласие за предаването на същата в рамките на деня 1 декември. Към момента на задържането въпросната сума е открително едно от задържаните лица. Към момента и двамата служители на Националната агенция по приходите са задържани. Към днешна дата има повдигнато обвинение за получени от тях подкуп и с постановление на прокурор от Софийска градска прокуратура са задържани за срок до 72 часа. Това е необходимост да се осигури тяхното явяване пред съда за вземане на мярка за неотклонение задържане под стража. Те са поискали около 7000 лева, но тази сума е била непосилна за собственика, поради което са постигнали съгласие за получаването на по-малката. Първоначалните данни, съдържащи се в сигнала, отправен до полицията, са, че акта е щял да бъде на стойност 500 лева, но за да не бъде освен акт е можел да бъде затворен търговски обект за период от 7 дни. И всъщност, за да се предотврати това по-тежко последствие за собственика, са му предложили срещу подкуп от негова страна да не се ставя този акт. Сигналът от собственика на автосервиза е постъпил в сутрешните часове на 1 декември. Реакцията на полицейските служители е незабавна. Те ни докладваха материалите в предиобед на същия ден, след като вече бяха провели оперативни мероприятия. Сумата са описана, номинала на банкнотите и техните серийни номера са описани преди предаването им.